нигде. Аз искам от гаражката. Сега ще те закоста. Много ближе ще е. Чакай, сега ще виж. Той сега яде горки. Не трябва да охраниш една снимка. Ще си иде. Лега там, брат, да не се бята. Страшно. Лега. Дай. Лега. Дай. Лего. Дай га майка ти, дай. Чака само да го разпоред. Трябва да охраниш да изпочти. Волната му пречи. Лега.